Бяло, зелено, червено. Българско знаме. Пътя за БГ магазина. Вали прекрасен дъжд в Холандия. Български закуски обаче има. Нека влезем. Хайде. Ето хората влизат, излизат. Здравейте! Здрасти! Добре дошли! Аз съм Мартин. Аз съм Наргиз. Приятно ми е. На мен също. Така, имаме два въпроса към теб, Наргиз. Да. Става въпрос за самия БГ магазин и за това какво той представлява за българите тук в Холандия. От кога се зароди идеята той да просъществува и кога започна той да радва българите? Да, точно така. Преди година и половина е отворен магазина. Преди нас също е бил български магазин, преди ние да го отворим. 99% са българи от клиентите ни. И колкото знам, са доволни. Много се радваме за това. Може да Разгледаме саламчетата. разгледаме саламчета и всякакви български продукти. Славчо, има Ариана. Има и Загорка. Пиличка. То сиренца, кашкавалчета. Кьофтаци. Да. Банички в момента няма, но по принцип има и са много хубави. Ето и там се крие една малка тайна. Съществуват ли редовни клиенти българи? Идват ли много често? Вие казахте 99%, но Да. това се подразбира, че идват доста често и че си тачат местното и Точно така. Наистина, може би аз не съм очаквала и това. продължават, дори да са в чужда държава, но продължават да... Разбира се, всеки милее за нашето българското. Не. Имам редовни клиенти, които сутрин и вечер посещават магазина. Супер. Или почти всяка вечер. Има такива клиенти. Супер. А това най-много радва нас, разбира се. Създават се нови приятелства, сигурно даже. Разбира се. Почти с всички клиенти сме като приятели. Яко. А с някои даже и като роднини. Общество. Да. Къти. Благодаря ви Аз за също, въпросите и Не, за благодаря. отговорите. аз също ви благодаря и ви желая лек ден. Благодаря. Лек ден и на вас. Чао! Чао, чао. Майката. Какво стана сега?